Уважаеми зрители, тази вечер не знам как точно да го определя този човек, който ще ми гостува, защото аз го познавам отдавна и мой приятел и много го харесвам. Да речем, че е един от най-нестандартните и талантливи актьори, които познавам. Той направи представления, с които безапелационно пълни огромни зали. В тези представления има и актьорска игра, има и танци, и песни. И въобще той прави спектакли, които излизат далеч от неговата просто професия на актьор. А наскоро направи даже и филм. Вчера пък написа едно писмо, пусна отворено писмо в интернет, което, как да кажа, впечатли ме, всъщност ме зарадва и е такива неща. И аз отдавна искам да го поканя, защото го познавам, както ви казах, радвам му се и го подкрепям. За мен е чест да ви представя моя приятел Камен Донев. Аз ти казвам, ела ми на гости, той вик, ти ми казваш, ще удара една копаница. Добре, заповядай сега. Това ли е всъщност, бе, човек? Да удариш една копаница. Между другото, не че искам нещо да казвам, малко си напълнял. Да. Добре, бе, тая копаница ти помага ли? Какво правиш? Малко така, или ти... Чакай малко. Ти се задъха, бе, човек. Бе. Чакай. Ти така ме емна. Как те емнах? Ти каза, аз ще удара една копаница. Аз ти казах, ела, ние си говорим, ти викаш, ще въртна една копаница, ще удара едно хоро. Да, защото искам да поздравя всички българи. Добре, окей. Okay. Ще ги поздравиш, като си вземеш въздух. Чакай малко. Вземи си въздух, моля. Да поздравя всички българи. Уважаеми зрители, той иска да поздрави всички българи. Давай, аз ще превеждам. И да им пожелая и през следващите дни на миграцията, на която сме подложени, да се връщат, като избягват Шипка. Да минават Бръщица, Хаим Блас, пред Перекон, Бабин Видин и Кули. И оттам да слизат от Девятката, за да можем да се разберем как точно да се влезе в стадион Васил Левски. Добре ли си? Да, да. Вече взели така въздух? Да. Радвам се, че свършихме, че мина толкова добре моето участие. И оркестъра тия... свири много добре. Да, те не свириха, това беше запис. На момичетата ли? А тези мъже с тебе кои са? Които танцуваха заедно с тебе. А ти коя си? Аз съм телевизионния водещ. Тази на... вечер. Да, просто си попаднал в предаването Папараци. Аз съм, ето, как се казваше, тази Венета Райкова и добре дошъл. Този кошмар не ми се беше случвал. Да, радвам се. Да, сега за първ път радвам се да ви видя. Как сте в личен план? Продължавам се така, зле да е. Да. Това е много радостно за всички нас, вашите почитатели. Отвратително се чувствам и... Не съм благодарен на съдбата за цялата мизерия, в която се намирам. Да. Мустаците ви стоят отвратително, което не е лошо да ви кажа в рамките на това, което представлявате в последно време. Това е генно модифицирана котка. Да. Как се казва? Извинете за въпроса. Суша. Суша се казва. Да, защото е съхнала в Созопол при чирозите. Тоест сега вече не я ползвате. В сексуален аспект как се справяте с вашия така живот? Пречи ли ви това, че имате шкембе? Ми, не, защото когато започна, първо почвам с шкембето. Това е...
Дори в Кама Сутра не съм чувал за такива неща. Кама Сутра ми се допитват до мен, когато пишат нещо. Те от вас взимат необходимото. Значи да не се тревожим за вас не. В сексуален аспект. И не съветвам никой да опита силата на моето шкембе. А в крайна сметка обаче имате удоволствие, изпитвате. И защо му затварят пътя Перник София, смятам се. И предупреждават. Нали си виждал как слагат? Да, като преместват, отиваш, да. Там преместват сини конуси. Винаги това да се избегне наплива. Към вас. Жени, които идват да се присъединят към вашия сексуален апетит. Така от чужбина, да. От чужбина идват. Да. Това са дърти възрастни жени. Вие предимно с възрастни? Да, и умрели. Мъртви. Всичко, което ти отказваш, аз го приемам. Напоследък доста наплив е при вас, предполагам, защото съм така съм отбил. Аз слагам конусите между другите. Идвам, слагам, за да може наплива към вас да дойде безпроблемно. Да, вие въпроси към мен имате ли? Към вас? Да. Към Венета Райкова. Аз съм все още аз. Аз викам да минем на главната тема, за която сме се събрали. А тя е? Тя е довършването на магистралата. Окей. За магистрала Хемус говори. Не, на Цюрихската магистрала, която свързва Смядово, Симитли, Цюрих. Тази магистрала, тя е много важна за Европа като цяло. Да. Аз мисля, че даже днес се събира Европейски съюз по този повод. Те събраха. Сутринта бяхме заедно с тях. И? Какво стана? Отказаха ми. Отказаха ви? Да. Защо? Защото исках аз да я строя. Вие имате ли такива възможности още? Ами не, но мога. Типично по-български. Тоест може да има цап-царап, така ли? Да. Между другото, какво мислите за апартамента на Цветан Цветанов? Не съм ви питал. Хубав е. Хубав е. Това, че има асансьор отдолу догоре. Той асансьора минава и отгоре. Разбирам ви, да. А вие къде живеете всъщност? Самия аз съм вие. Под Цветанов. Под Цветанов. Да. Но за нямате асансьор. Да му натискам копчето. Вие му натискате. Вие му натискате копчето. А, сега разбрах, защото те са му заети ръцете. А, какво носи? Ей, познай. Държи се за... А? Дали се държи за... Не знам. Твоето въображение. Оставям на твоето въображение. А, добре, окей. Добре, защо филма се казва Уют? Защото хората, които участват във филма, никога не са чували и няма да видят уют. Не мога да разбера това. Това е иронично заглавие, съотнесено към нашия начин на живот. Нашия истерзан, истеричен начин да се чувстваме по-добре. Нека да пуснем, докато ние продължаваме да говорим, да с него вие няма да видите, защото той е... някои неща не бил да се гледат по телевизията, когато се говоря с него. Но трябва да видите трейлера на този филм, за да разберете за какво става въпрос и отидете да гледате самия филм. Нека да видим трейлера на Уют. Дали да пуснем някаква музика или ще предпочетем тишината? Срам те, нали? Срам те от българската народна музика. Мицуцуни! Край! Само пресъпи и ще видиш. Само главата не дей! Дай го тук за вещанието! Няма да пия повече. Убиха татко! Мецоне! Укретен! Лукреция! Събине! Зеле! Ай! Добранка! Пиши числата. Отнята да пиде числата! Числата! Проверявам числата. Ти тук ще удари, Джакпо. И сега стая печалба от 6 578 000. Лесно ще му се намери Бог. Е, дай Боже! Ай, Бабо, злати! Thank you.
Обичам те. Обичам те. Обичаш ли ме? Ти, Мецане, си наивен човек. Я тръгвай. Ай. Тръгвай. Редо ли ама? А не! Така на мене не! Какво бе? Сабине, излизай. Майка ти започва да пали къщата. Майко, какво криете? Някой на тебе разрешил да ти е да подходиш само обаждане по какъв се било въпрос. Ти, който не си се докосвал, дори в само си... История славено-българска. От Паисий Хилендарски. Приятно четене. Мерси. Ние попрочитаме исторически неща. Става и за деца. Добре, отговори ми на един въпрос, много важен. Кажи ми, защо те обичам толкова много? Не мога да си отговоря на това. Защо те обичам аз тебе толкова много? Защото искаш да приличаш на мен. Да, най-вероятно е така. Съгласен съм с теб. Но наистина... Не знам, това е... Слави. Не знам, отвътре ми е. Не знам. Скоро ти трябва да кажеш защо. И защото си готин, защото си пич, защото си широко скорен, защото не ти пука, защото... си изключително тълнатлив, защото се забавлява, защото веднага си готов да направиш шоу, защото същевременно обичаш много киното, изкуството, театъра, същевременно правиш и танци, използваш и българи. Много неща мога да посоча, защото обичам толкова много. И защото на твоите спектакли, които правиш, ти излизаш и инвестираш много, да изглеждат с много блясък и хората много ти се радват, защото идват и гледат с огромно удоволствие това, което правиш. Е, виж колко причини изброих. Мога ли да кажа нещо важно? Може да кажеш каквото си искаш. Всъщност, това е много важно. Давай. И е свързано с това мое отворено писмо. Тъй като се появиха известни обърквания, искам да кажа първо на моите почитатели, на моята публика. Това писмо не касае тях. Това писмо, ако четат... Извинявай само за секунду. Хората... Дали, записа го, мога да го пусна, ако искаш 4 минути. Много дълго. 4 минути... Смисъл. Диктор. Няма това писмо не каза да кажа, понеже вчера го прочетох и ти се обадих веднага по телефона. То е иронично насочено към хора, които общо взето са търбуси, псевдоинтелектуалци, които дават оценки и нищо не правят през живота си. И е много хубаво написано от него, защото той е изключително чувство за хумор и аз много се забавлявах. Писмото му не е насочено към други. Той е насочено само към тези хора. Псевдоинтелектуалците, които определят някакви неща, без да създават нищо. И също така, вътре споменавам с малко по-остри думи цялата тая измет, която се нарича жълта преса. Така е. И затова съм по-остър, за което се извинявам единствено на майка си, защото тя ме е възпитала да съм добър и да съм внимателен в изказа си. Но аз си казах така, майко, тези хора заслужават тези думи. И винаги ще ги кажа тези думи за тях. Така че не съжалявам за това, което съм написал. Но интересно, че много хора се припознаха. Кои не съм очаквал. Доста хора в така наречените социални мрежи кипнаха. Шупнаха? Да. Гузен негонен бяга, нали знаеш? Абсолютно. Това? И се припознаха и това ме разочарова. Защо? Мислех, че няма да се появят такива хора. То се оказа, че много злоба има, много завист. Но... това е силата на словото. Затова обичам словото, защото няма по-голяма сила от него. И толкова години мълчах, слушах всякакви глупости по моя адрес и от пресата, и от колеги, от какви ли не хора. И искам пък и аз веднъж да си кажа това, което мисля. И как се чувстваш сега? Страхотно. Направил си много як филм, защото е много смешен и забавен. Написал си страхотно писмо, правиш уникални спектакли. Аз рядко се изразявам така, но това е всичко, което го мисля. Така че имаш пълни основания да наистина се чувстваш добре. Казвам ти го съвсем честно. Благодаря ти от сърце. Моля, дай сега продължаваме. Се хвалим ти, кажи нещо добро за мен. Добре, що реши да изиграеш копаница първо? Казвам, камера е лави на гости. Супер, първо ще ударим една копаница. Защо бе, човек? Ами да се види, че дори с КМБ, когато човек желая и има талант, и има дарба, не пречи. Тоест, ти се чувстваш добре като танцор? Всякак се чувствам добре. И добре, що не изпя нещо? Искаш ли да ти изпея? Айде!
Ама на микрофон ли? Моля? На микрофон или така? Абе, за какво път е микрофон, бе? Ти па просто почваш да пееш. Ти па кога са една певец, па се разглези? Искаш ли микрофон? Ето, тук имаш едно микрофон, че цъцнато отдолу на това. Пей! Добре. Ай. Готови ли сте? Аз съм готов психически отдавна. Кажи, Райне, кажи, душо, кой ти нишан стори? Кой ти нишан стори, Райне, на белото лице? Мислих, че ще се базикам с тебе, обаче ти го удари жестоко. Коя е тая народна песен? И пееш много яко. Що ме питаш, стара майко, право ще ти кажа, право ще ти кажа, майко, без да те излъжа. Добре, окей, айде кажи ми, айде. С нощи мина, груб мила майко, група кало ферци, сена бели коне майко, и сос жоти юзде, та-да-да, сена бели коне майко, и са жълти юзде. Ама аз само участвам, пък не пея. Седа там, люлея се покрай тебе, а не пея. Много хубава песен, каква е? Македонска песен. Каква? Македонска я водят. Кой я води? Е, така се казва, сега не знам. Кой точно води тази песен, знаеш, македонска? Знаеш ли кои са... Защото питаха кого съм визирал в, в моето писмо. Да, я кажи. И имам конкретните имена. Давай, чакай да запиша и аз. Да. Пишеш ли ги? Пиша ги, бе. Чимоди мой. Чим кой? Чимоди мой. Чимоди мой. Харташки гапле. Харташки гапле. Да. Кой е той? От отруен човек. Един отруен. Той е паднал в мина и там е израснал някъде до 80 години е живял там. В руен. В мината, добре, да. Друг кой си има? Иван, Иван? Чест Престишев, Нурулак... Чест Престишев. Чест Престишев, Нурулак... Мурулаков. Мурулаков. Да, това е брат му. А брат на той е гапле. Да. Те са отруени двамата. Не, не, той е от Базън. Това е на русенско село. Базън. Да. Добре, друг? Ирин. Ирин? Да. Дрехо Простиров, Саламов. Дрехо Простиров, Саламов. Дрехо. Дрехо Простиров. Дрехо Простиров, Саламов. А, извиня, а Дрехо Простиров? Да. Саламов. Да. Кръстен на стария Салам. Това е баща им. Баща им. Да. Саламов. Трети, а друг четвърти? Шменда. Шменда? Да. Това е жена. Жена? Ми не знам, мама е. Не е ясно, жена е. Да. Тя с тях ли е? Не, тя е от, тя е от друго място. От друго място. Тя е Дюселдорф. Дюселдорф. Да. Шменда коя? Шменда, Търкаспийска. Търкаспийска. Да. Да. И Изизева. Изизева? Да. Па, каква тая фамилия, бе, човек? Тя е излизала от майка си, но се е върнала. И затова е Изизева. Разбирам сега. Супер, да. Записа ги. Тези хора ти си... Последния. Последния кой е? Фелоксион. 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 С Ф или с П? Ф като филм. Като филм. Да. Фелоксион. Да. Да? Крапастачев. Крапастачев. Ето хората ги познават. Да бе, как бе. Крапастачев го знам бе. Само фамилията му. Олер. Как? Олер. Олер. Да. Той е германец. Еми, той е германец, но е ражен от мечка. От мечка? Това е в родопите си. Мечка едно и мечка две. А, мечка едно и мечка две. Добре, значи тия хора ти си имал предвид в това писмо. Да. Това са тези хора, които ти ги наричаш истинските им имена. Те са виновни за всички мои страдания. Те са? Да. И за, Олер! И за цялата моя мъка, срадня и яд.
Изизева. Да, Изизева. Защо сръдня? Ти никой не се сърдил, просто си... Казвам го с чувство за хумор. Да, сръдня ми звучи като прадня. Това не е готово. Аз се възмущавам. Моля? Слави, аз се възмущавам, аз не се сърдя, не се обиждам. И аз така мисля. Да. Добре. Така че Изизева трябва Изизева, искам да ми се извини. Изизева, една жена? Не е ли малко сексистко? Ами, те и другите бяха жени, но се смениха пола. Аз смели си пола. Да, сега разбирам всичко. А други неща имаш? Защо изиграх танца в началото? Сега се сетих. Я кажи. Чак сега след 3-4 часа, от как съм при теб. Защото той е танц от моя спектакъл за народното творчество, който скоро става на 500-но представление. И искам да кажа, че ти си ме поканил и си ми дал покани и аз не дойдох. Бях ангажиран, ще имах предаване и не можах тук. Но... Не си изтървал много. Не, ще дойде. Сериозно ти говоря. Ще дойде. Колко ти си дошъл на мой концерт, толкова и аз на твой, но това да не го обсъждаме сега. Не си спомням да си идвал на мой концерт. Да си дошъл и отдолу да гледам с един, да пееш, нека ме боли или някакви такива неща. Нали? Не си те представям така. Не е иронична усмивка. Това беше иронична усмивка. Вземи си да го... сухия мустак и спри да ми се смееш. Няма да го изпея това. Изизева! Нека ме боли, няма да изпея. Що? Много яко парче, между другото. Мен много ми харесва. Нека ме боли. Кой искаш, аз ще го изпея. Няма проблем. Ми да не изпадаме в детайли. Когато си прав, си прав. Добре, нещо друго да кажем на някой, след всички тук неща, които наговорихме? Нямам. Нямаш. Да не си записал някой друг, виж? Не, това е. Това е. Ето и аз си казах Сулю. За Сулю и Пулю не казах. Сулю? Кои са? Сулю? Но, Сулю и Пулю. Сулю? Сулю? Ти откъде са? Те са от Мездра. От Мездра? Сулю и Пулю? Не знам, що съм ги записал. Не знаеш това, да не са някакви деца ти други. Това са единствените ми приятели, защото нали, писмото се казва неприятели мои, а Сулю и Пулю останаха единствените ми приятели. Обичаш ли ги? И те са мои деца. Значи трудно превключвам, разбираш ли. Опитвам се да върва по него и да превключвам, но на моменти не става. Добре, искам... Нали е шоу, нали? Трябва да е по-забавно. Да, така е. Иначе да. Ще кажат, Камен Донев дойде и почна да се прави на много дълбокомислещ мъж. Той е такъв. Искам да кажа съвсем сериозно. Той е много дълбокомислещ мъж и съм провеждал с него само много смислени и дълбоки разговори. Този е най-дълбокия, който проведохме в момента. Но съм водил с него и други разговори. Последния път пихме кафе и говорихме много друго. Беше хубаво времето. Говорихме много за любовта, за това, което ни се случва в живота. И аз си тръгнах като птица след този разговор. Бях много обнадежден. И затова го и поканих. Аз го каних 100 пъти да ми дойде на гости. Той най-после увря. Беше много задръстен, но сега се отдръсти и дойде. Много съм ти благодарен за това, че ти посети това място. И аз, Венета, съм ти благодарен. Да. Няма нужда, Камене. Камен Воденичаров, такъв мъж. Ми да свършим, ако искаш. Христо, така е. Добре. Ако искаш да свършим, да пуснеш рекламите. Пусни ги през вратата. Да, пусни ги. Нека дойдат. Те са невероятни. Аз вече ги пуснах, но ти не ги видя, ти ги пропусна. Мислиш ли? Да. Нека ги пуснеш. Ето ги. Нека да видим. Нека да ги видим. Това беше Камен Донев.